Потопената църква Свети Иван Рилски е едно от най-мистичните и вълнуващи места в България. Тя е мълчалив свидетел на една човешка драма и символ на несломимия дух. Ето един текст, който улавя нейната атмосфера. Свети Иван Рилски. Възкресението на потопената памет. В сърцето на язовир Жребчево, там където водите се срещат с небето, се издига един необичаен паметник на вярата – потопената църква Свети Иван Рилски. Тя не е просто руина, тя е призрачен храм, който отказва да изчезне под напора на времето и стихиите. История на жертвоприношението. Църквата е построена през 1891 година. В продължение на десетилетия тя е била център на духовния живот на местните жители тогава. Всичко обаче се променя през 1962 година, когато държавата взема решение да изгради язовир Жребчево. Селото е заличено от картата, за да се направи път на прогреса. Хората са принудени да разрушат своите домове и да напуснат земята на своите деди. Единственото, което остава да стърчи над водите, е каменният скелет на храма. Символът на оцеляването. Въпреки че повече от половин век е подложена на разрушителната сила на водата, църквата стои гордо. Нейните дебели и каменни зидове оцеляват срещу леда през зимата и вълните през пролетта.